Голямата разлика между хората, да кажем, между лидерите, дали един човек е лидер или не, е, че лидер успява сам да се мотивира. Лидер успява сам да се постави в ситуация, която трябва да решава. Казвам се Иван Житянов и съм изпълнителен директор на Telling Business Services Group. Не съм сигурен, че пандемията промени дефинициите за управлението на промяната във всяка една компания, от която практически се опитва да бъде адекватна. Промяната е едно нещо, което всеки един успешен човек и в частност компания изживява нон-стоп. Ние самите като компания, аз самия, може би се разгледа и като негатив и като позитив, но аз трудно се задоволявам с това, което ние правиме като компания. Винаги искам повече, винаги искам да сме по-добри, независимо дали клиентът е доволен или не е доволен. В части съм перфекционист, което означава много промяна. Така че през последните 10-12 години ние се променяме нон-стоп като компания и смятам, че всяка една успешна компания го прави това нещо. Не е лошо да се интродюсира промяна. Лошото е когато хората, които интродюсират промяна, които обикновено са някъде по-нагоре в организационната структура, не разбират какво е изражението на тази промяна към самия процес в компанията. Всяка една криза е възможност. В зависимост от дали човека може да види възможността и да се възползва от нея. Така че в този ред на мисли ние направихме много промени в това, което правиме и как го правиме. По-скоро промените, които ние правиме в момента, са насочени към виждаме един нов потенциал на пазара, който е породен от тази криза, именно за тази дигитална трансформация на бизнесите. И ние се опитваме да създадем нови възможности, нови capability в нашето портфолио от услуги, да създадем ново звено от хора, което е по-близо точно тези transformation менеджери, които ние да помагаме на нашите клиенти, практически те да извършват цялата трансформация, използвайки тези нови capability, които ние имаме. Когато една компания расте, е много важно тя да запази своята ценностна система и своята култура. Да бъдем една отворена организация, менеджерите в компанията да бъдат engaged с хората, което означава, че те трябва да продължат да разбират, че колкото и да растеме, те трябва да са отворени към хората, те трябва да изслушват хората, те трябва да се опитат да разберат проблема на хората. Истински добрият лидер, освен че е role model, освен че е passionate, освен че има страст в това, което прави, той трябва да е engaged с това, което прави, с хората, които го правят. В момента ние се намираме в една ситуация, в която в нашия сектор, когато става въпрос за хардуер, една част от нашия бизнес зависи от хардуер, компютър, сървър, зависи от чипове практически и в момента има много по-голям деманд, много по-голямо търсене, отколкото предлагаме. И за да бъдат успешни компаниите в нашия сектор, които по един или друг начин разчитат на някакъв хардуер, доставка на този хардуер на време, те трябва да правят много добро планиране за това нещо. Защото в момента сроковете на някои неща се бавят с 4-5 пъти по-дълго време. Това е момент, в който нашия сектор ще трябва да достави много по-голяма стойност на хората.